двигател с две турбини над 300 конски сили, много сериозно ускорение, много голям въртящ момент, общо взето без значение на коя предавка. Изключително приятно. Излизането от завоите, като подадеш газ без значение на какъв режим е, спорт или спорт плюс, ускорява много сигурно, много бързо се сменят предавките, просто този двигател е изключително силен за това шаси и воланът, ако е малко още по-директен, ще бъде по-добре. Интересното е, че на не много голямо пространство, интериорът е много добре подреден, копчета може би са малко повече от първоначалното, което очакваш от такъв автомобил, но има достатъчно пространство за двама човека, дори малко място за багаж за седалките, да пътуват съвсем удобно, без да се чувстват притиснати в кокпита. Достатъчно големи врати, достатъчно място да седнеш удобно, да излезеш удобно и в същото време много елегантно и много събрано, прибрано, както трябва да бъде.